Да, здравейте! От мен е Сашо Стиха. Първото стихче днеска ще се казва Петел готвач. В кухнята на един хотел вмъква се Петел. Готвач в момента няма. За Петела това възможност е голяма. Включва той котлон, водата кипнала с тон. С крилото взима ножа, реже лук, добавя всякакви подправки. Странна манча готви тук, слага гъската в казана, с домати орехи и стана тя каквато стана. Картофи той добавя, напълно се самозабравя. Накрая слага шепа сол и лешникови ядки бол. След 4 часа измислената манджа в таса. В кухнята обаче влиза главния готвач. На Петела може би палач. Манджата опитва, остава опиянен. Петела за готвач го назначават в този ден. Главният готвач шоу в кухнята организирал. И с Петела печалби прибирал. Петела готви всеки ден. Понякога и заед задушен. След всяка манджа кукурика. Готварския му потенциал далече стига. Гирия? Това беше за Петел готвач. Хрумна на вика, бяхме в работата на един приятел, където е готвач. Гледал го как готви и ви заприлича малко на Петел. И сега ноче, докато готви, какво? И когато вече е сготвил само едно кукуриво. Това си представих и затова написах и Петел готвач. Посветено на един приятел.